тези среща от вчера двама колеги и майка. Гледам ги слагат бетона в баркачката със се турбата. Момчета, няма ли да се изпочапате малко, тук да не сме на Ливю? А те спокойно, байбито. Това е Палмит Ол Ин. Всичко влиза в разпоредене. Само добавяш вода и турбата се разтваря вътре. Поглеждам. Верно бе. Палмит Бетон Ол Ин. Опаковката става част от разтвора за още по-здрав бетон. Бързо, лесно, чисто и по-екологично.